От днес до 29 октомври Интерекспо Център отваря врати за специализирани изложби "Светът на мебелите" и "Сихре". На 7-то издание на "Светът на мебелите" ще видим идеи за цялостно оформление на интериори, функционални мебели за деца, авторски състарени мебели с апликации и дърворезби, аксесуари и материали за мебелното производство. За първи път се провежда престижният конкурс "Българска мебел на годината", в който сили мерят 15 фирми. За 11-ти път Сихре дава ценни решения за по-висока технологичност на всеки обект в туристическата и търговската сфера. Сред експонатите са едни от най-новите модели професионални кухненски печки, фурни на газ с оригинални конструкции, парни конвектомати за хлебарството и сладкарството, хладилна техника, линии за самообслужване с модерен дизайн, инфрачервени отоплителни уреди от ново поколение, системи за управление на хотели и конферентни зали. Сихре ще провокира вкуса на потребители и ценители с моден интериорен текстил, сервизи, фин порцелан, кристални чаши, италиански колички за сервиране, хотелски консумативи и аксесуари.